Колко ефикасни са ваксините? Ваксините притежават висока ефикасност. Нито един медицински продукт, разбира се, не е идеален. Така и повечето ваксини водят до изработване на имунитет в 90 до 100% от случаите. Един от основните аргументи на противниците на ваксините е, че заболяванията не биха се развили или биха отзвучали от само себе си при по-добра хигиена, дори и без прилагането на ваксини. Това обаче не е точно така. Разбира се, по-добрата хигиена би могла да помогне за ограничаване на разпространението на една инфекция, но причинителят на заболяването няма да изчезне и ще продължи да разболява нови и нови хора. Ние можем да забравим за болестите, но те няма да ни забравят. През 2010 година има 110 заболели от полиомиелит деца в Таджикистан, от тях 10 са загинали. В Европа всички ваксини са лицензирани, т.е. разрешени за употреба от Европейската агенция по лекарствата. И преди да получат подобно разрешение за масово приложение, са преминали ваксините през голям брой изпитания, показващи тяхната безопасност и ефикасност. Тези изследвания се наричат още клинични изпитвания и с тях се извършва сравнителен анализ на група хора, получили и не получили съответната ваксина. За да бъде лицензирана ваксината, трябва да има категорична разлика в степента на защита между двете групи хора. В противен случай ваксината няма да получи лиценз. Ако проследите внимателно историята на всички ваксинопредотвратими заболявания, ще забележите, че броят на заболелите започва да спада веднага след масово приложение на ваксината.